Централа, отряд 1 пристигна на мястото. Повтарям, отряд 1 пристигна на мястото. Централа. Централа, имаме проблем. Субектите са повече от един. Повтарям, субектите са повече от един. Централа, преминаваме към сканиране. Засечени са 50 момчета и 47 момичета. Не откриваме търсеният субект. Повтарям. Колега, лодка на 3 часа. Колега. На 6 часа кораб. Какво? Кои сте вие? Ние сме Соплат. Стоп, какво? Соплат! Какво е това? Ние работим под прикритие. Реагираме на подаден сигнал. Локализираме обекта. Пристигаме на място. Проучваме ситуацията. Намираме проблема, след което предприемаме необходимите действия и мерки. Разрешаваме случая. Защото сме страхотен. Защо се справихте, колега? Защото ние сме специален отряд за плачещи деца. Или накратко, Сопла. Разрешете ми, млада госпожица, да се представи главен инспектор Сопла. Специален агент под прикритие. What? Колега, преминаваме към попълване на протокол. Писалка. Благодаря. Установяване на причините за плача. Физиологически. Възпалено гърло. Не е възпалено. Така. Температура. Няма. Така. Травми. Няма. Добре, имам пиш. Няма пиш. Така момент да видя емоционални причини за плача. Чудовища под легло. Няма чудовища. Така, духове в килера. Заключен. Така, искам нова кукла. Играчки, достатъчно. Добре, искам кученце. Наличност. Добре, хигиена на стая. Хигиена перфектна. Добре. С изключение на малко буклуци, които сега ще изхвърля. Не са буклуци! Не са буклуци. Цветята ми. Вчера бяха толкова красиви. Червени, сини, жълти, розови. А днес... Днес са мъртви. Колега, проблемът е уточнен, обехнали цветя. Разрешение на проблема. Елементарно. Мило, малко дете. Цветята имат естетическа функция в ежедневието на хората. Цветя е общо понятие, което обхваща всички тревисти или храстовидни растения, които се разрушават посредством цветове. Цветята порастват от семе в почвата, след което през пролетта израстват, през лятото разсъпват, през есента обякват и умират. Това е естественият кръговорад на живота. Проблемът е решен, колега. Но в това няма нищо тъжно, няма нищо страшно, защото едни умират, други се раждат. Не искам други! Искам моите! Но, момент, цветята те са се забавят. Добре. Така. Моите съболезнования! Позволете ми да ви се представя. Аз бях стар приятел на господин Лале. Съученик съм на покойната госпожица Роза, зълбендемер на етерната Гербера и седми братовчет на Дюмбюла по майчина линия. Позволете да кажа няколко думи. Събрали сме се в този тъжен ден да почетем паметта на тези вече красиви, доскоро, но вече мъртви цветя. Слънцето вече няма да грее с този блясък, който ги огряваше, защото те ни напуснаха за винаги. Къде сега са вашите листенци и венчелищата? Къде са вашите тичинки и семенца? Семенца ли? Ето, ами разбира се. Какво? Ето, да. Семенцата са живи, Ида. Какво казвате? Какво? Вятър, северния вятър. Не се притеснявайте. Няма да се къснете. Точно така. Вие ще направите своето околосветско пътешествие. Съгласни сте, нали? Точно така. Хайде, Ида, служи ги. Ето, те ще по пътен вятър. Те ще направят своето околосветско. А дали се къснеят с кораба? Да. Трябва ни по-бърз транспорт. Самолет! Самолет ли? Самолет. Веднага самолет. Ето. Така. Готови за излитане. Затегнете коланите. Ей!
да не ни забравите. Напишете! Хайде, по пътен вятър! Довиждане! Семената и да не говорят, защото те са лишени от всякакъв вид говорен апарат. Семето е първият етап от зародишния период на семените растения. То съдържа корен, стъбло, листа. Но в края на който околосветко семетата скачат със своите парашути. Хайде, Ида! Хайде! Скачи, Миричка, смело! Назам! Браво, Ида! Цветята се разпространяват посредством вятъра, който разпръсква техните семена и те попадат в почвата. Именно в почвата! Почвата са техните къщички. Статистически само 25% от семената оцеляват в почвата. Порастват тези, които успеят да преодолеят зимата. Ами ако може да оцелеят, навън е толкова студено. Това е доста спорен въпрос, който сме обсъждали на много конференции. В къщички ви, Ида. Те имат меки, удобни креватчета. И най-меките и кухини зависти, които ти можеш да си представиш. Ами ако се развият докато спят? Това не може да се случи. За това се грижи Чичо Кърт. Къртицата е вид дребен бозайник. А защото много обича да пие боза. Къртицата е вредител, който живее под земята. С помощта на острите си ногти разкопава дълги тунели с много разклонения, с което нанася значителни щети на селскостопанските култури, а именно земеделските и цветни гради. Именно тези тунели Чичо Кърт обикаля и докато да не се отбие някое семенце, както и да е тихо, за да не се събудя. Ушите на къртицата са малки, което означава, че тя е глуха. Очите са закърнели с процент кожата 1 мм, което означава, че тя не вижда. Което ме посеща, че европейските къртица имат... И тогава, дори да пролетта, която ги събужда, неделичкайки ги с един слънчев лъч, а след това измиват дъждовна вода, сърените им очички. Пролета идат, както и останалите сезони, лято, есен, зима се дължат на наклона на земната ос, който е 23,5 градуса спрямо орбиталната равнина, в която се движи Земята, което означава, че пролета не долита. Именно поради този наклон, който вече споменах, колко градуса е, различни части на Земята, както виждаме, се осветяват по различен начин от страна на какво? Слънцето! Слънцето е най-силно в лятото слънцестояние. Точно през лятото иде. През лятото цветята се влюбват. И тогава настъпва техният разрушителен период, който моят колега ще обясни посредством метода на птичките и пчеличките. Цялата аудитория ви слуша, колеги. Какво за пчеличките? Да, пчеличките? Пчеличките са посаджийките, които разнасят любовните писма между цветята. Колега, бихте ли дошъл за момент да уточним методите на работа, тъй като виждам, че има разминаване? Спешно е! Моля! Това минава всякакви граници. На децата трябва да им се казва истината такава каквато е, а не да им се помнят главите с глупави фантасмагори, които в една по-зряла възраст няма да съответстват на реалността. И когато детето се сблъска с реалния живот, ще настъпи така наречения житейски какво? Срив! И как смятате, колега, това да стане? Като им говорите за смърт и кръговрат на живота ли това ще стане? Или като използвате непонятни за тях думи, като орбитална равнина, хлорофил, фотосинтеза? Не разбирам какво е неразбираемото на хлорофил, орбитална равнина, но и така нататък. Но приемам, че вашият метод е по-правилен и на децата трябва да им се обяснява с Чичо Кърт, който завива с закънените случаи. Ако обичате... Маля, това поне развива детската фантазия. За сметка на логиката, която е крайно необходима. За какво? Да поддържате скучни разговори. За израстването на съвестни граждани. А с вашите фантасмагори, това е абсолютно невъзможно. Възможно и още как е възможно? Възможно да ме прекъснат. Какво бе? Така ли?
A srčo i da gorica, da mi kaža, neka još dečica, četano večer, vreme za san, četano večer, vreme za san.
1 милиметър. Висок съм цели 16 сантиметра на пръсти и имам мустаци и остри ногти, с които копая дълги тунели под земята. Сети ли се кой съм? Чичо Кът! Моля! Аз съм европейска картица, която е назначена като домоуправител на зимния град на цветята. Ясно? А той къде е? Кой? Зимния град на цветята. Ела с мен и ще ти го покажа. Аз така или иначе натам съм тръгнал, защото знаеш колко работа имам. Хайде след мен. Хайде, че нямаме никакво време. Така. Чичо Кът! Чичо Кът! Какво? Те кога идват тук? Какво? Кога идват тук? Защо викаш сега, чувам те? Ще ги събудиш, моля те. Идват тук, след като завършат своето околосветско пътешествие с есенния вятър, аз ги настанявам пред